В днешното видео ще направим един от най-лудите пранкове, които сме измисляли някога. Но няма да пранкваме човек, а цяла верига заведения за хранене. И като казваме пранк, по-скоро имам предвид предизвикателство. Защото днес ще предизвикаме верига ресторанти Хепи, като поръчаме цялото им Хепи меню. Това ще бъде едно тайно предизвикателство, с което ще тестваме дали Хепи наистина са номер едно. Дали ще приемат поръчката ни или ще ни изгонят от заведението. Дали ще поискат да платим всичко предварително. Колко бързо ще приготвят всички ястия от менюто. И дали ще успеем да се справим сами с цялата храна. На всички тези и още много въпроси ще отговорим в това видео. И така, приятели, вече сме пред Хепи, заедно с Йонката Анди. Днес ще поръчаме цялото лятно меню. Не знам как ще го изядеме. Салати, основни супи, десерти, всичко. Значи, ако има някой, който може да се справи с това предизвикателство, то това са Хепи. Сега ти влез първо. Тя на снимка си направи. Здравейте. Ами, ние искаме една масичка за трима. Изград към басейна, защото е лято, искаме да се чувстваме все едно сме на море. Искаме да сме специални. Добре, заповядайте. Така, къде няма пари за море. Гледайте колко е яко, между другото. Аз не обичам басейна и с надписи. Между другото, Хепи басейна винаги съм си го представил така. Аз съм много тъжен, скачам в басейна и съм Хепи. О, хора, много ни е трудно да се движим тримата. Защо ни е толкова трудно да се движим тримата в комбина? Приятел, О, много благодарим. Хайде, момчета, заповядайте. Са. Добре дошли. Това не е реално цялото. Това е обедното меню. В Хепи има обедно меню, има лятно меню, има суши меню, има голямо меню, има кратко меню, има много меню. Всичко. Хайде да викнем сервитьора. Сервитьоре! Не, какъв си простак. Ти каза, извикай сервитьора. О, ужас. Извинявам се, моят приятел е малко прост. Ние сме доста гладни. Аз лично бих изял цялото меню в момента. Едно лятно меню ще тръгне. заповядайте направо 3 меню. Не, вие май не ни разбрахте. Едно лятно меню. Да, това не е лятното меню. Ние направо искаме да поръчаме лятното меню. искаме. Всичко да поръчаме. Това е цялото. Всичко го искаме веднага. Лятното меню да го видиме на масата. И направо 3-4 лимонадки. Дали въобще ще се справите с тази поръчка? Ще се справим, как няма да се справим? Сигурно ли сте? Това е Хепи, бе, брат, арести. Ма много лесно беше. Прощайте, дали ще можеш само да видим... Чакай, не викай, има бутонче. Гледай, бе! Здравейте! Здравейте. Само менюто, може да ни го върнете да видим всъщност какво си поръчахме? Сега го Да. разгледате. О, има сафрит! Брат, много Какво има? Сафрит има, брат. Има сафрит. Сафрит. Време прекъщи, ще ти съм бутона да изхвърлят от ресторанта. Аре, натисни го и помоли жената ме изхвърли от ресторанта. Айде да видим дали па ще ме изхвърлят, а? Извинявай само, тъй като е голям дразнител, моля ли някой го изхвърли? Абсолютно сериозен съм. Много ли ти пречи? Не, и двамата си гласуваме, просто някой мъж да дойде да го изхвърли. Ще попитаме и ще вземем мерки, защото Добре, толкова много благодаря, защото просто този човек е така, само се подиграва и е напаст. Благодаря много. Не мога да повярвам. Тук, както виждаме, Сега имаме... ще се дълъг напрежение. Мъртви, бе, малко! О, айде! Значи по една лимонада на човек цяла. Тази лимонада май е с драконов плод, а на мен драконовия плод е един с любимите вкусове. С мангото за мене, благодаря. И едно приятно ананасче за мен. О, за мене. И двата. О, да. Какво този захарен плод? магическата лимонада. Магическа лимонада! Магическата лимонада! Аре бе, Хари Потър, дай малко. Да, съм бе. Оставай, Това е много яко, дай падай! Спасих го! Още ли има, бе? Слагай, не си. Ще само да кажа, това са само лимонадите и напитките и вече масата не ни стига. Сладолет ли е това, бе? Брат! Не! Любимия ми сладолет вътре. Това с диня ли е, бе? Има сладолет в лимонад! Абе, защо всичко изглежда толкова яко, бе? Оле! Чакай, Храната почна да идва! това е маси. Салата капрезе. Благодаря. Газ градинарски. О, за мен се кълбате. Да. Ами, то май се видял, че аз ще наблегна на пиенето. Ох, мале, вижте какво. Хрупкаво пиленце. Авокадо таратор. Заповядайте. Авокадо таратор? Може само прибори. Как така има таратор от авокадо, бе? Брат, тук в Хепи има всичко, бе. Айде да здраве!
Здраве! Като сме най-зле, все така да сме. Ще носиме маса! Няма да стигнем място! Ние сме прави, мъже, ние ще се справим сами! Айде! Аре, браво! Ето, добре, дай да вземем още, Анди! Айде! Браво, Йонка, браво! Премести с вас стола, много си полезен! Конче, готови сме. Аз само си взема от пиленцето, че много ми хареса. Браво! Аз от другия край на масата да ви кажа здрасти. Тук сме готините момчета, брат. О, скариди и калмар! Него, кога ще го изкараме? Като си изявам скари, като се нахрани, да, точно като се нахрани, казва момичето. Скариди и калмари, а? Я къде ми е видичката само? Ей, назад! Охо, ето тук за мен. Не. О, мале! Не, сладките картофи! Не, пуканите! О, и за соса. Виж го какво дебне като хиената. Може, брат! Топ! Много благодаря. Чао! Искаш ли сладък картоф? Вземи, ще ме обидиш. Мерсино! Тупни го в соса. Мерсино! Реакция на камера. Перфектно! Приятели, аз поне успях да се здобия с една скаритка. О! Много е хубаво, прекалено е хубаво, човек. Искам още. Трябва да се барикадираме и да не го пускаме това до нашата страна. Ба, тия дигнаха стена, бе! Ей, тук, моля ли се? Тук. Не, О, да, Гиро си ме. Аз си го поръчах лично. Охо. Бабите кюфтенци. Тези. Повярвай ми. Тук са бабините кюфтенца. Да, не мисля, че е време да отворим пазара, брат. Давам ти салата с киноа за бабините кюфтенци. И една лимонада с драконов плод, окей? Не, скарите ги даваме, Скариди за бабини кюфтенци. Заедно. Насам. Октопола е тук. Бялата риба, заповядайте. Пирешки стрипсове, Енчилада, заповядайте. Това не го знам какво е, но ще го взема. Това го вземам аз. Давам ти енчиладата за таратора от авокадо. Дай, трипсови скариди за октопола. Има сделка. Продадам. Ей ти енчилада, дай ми таратора. Има сделка. Добре, чакай да си го пробвам и ще го дам останаля. Не. Чай го пробвам още веднъж. Аре, бе, брати, двете ще ги дам, бе, какво ти става? Аре, хайде, бе, Не бе, аз само да огледам какво имате тук, бе. оглеждай твоята маса. Има, давай! Върни се тук. Бързи се вземе бабите. Айде, пате ви, ме кай шереш, като нямаш това. Айде па да виж. Айде. Виж, два октопола ли има? Басейна, красота, бе. Ох, колко хубав басейн. Жута, много як басейна, наистина е топ. 5 minutes later. Оф, мале хора, тук гледам, че идва огромен бургер просто. Ние не можем повече. О, как хрупка и пръчици ли са, бе? За тех винаги ще намеря още малко място. Брат, верно има филе от глад. Йонка, давам ти филенцето от бургера, брат. Заповядай, братле. Още храна. Майко, не, бата, не. Кила с филе. Тортила. То вече и тия маси няма ни стигнат след малко, бе. О, с кой месец сме? Брат, 10-я, брат. Какво ще бъде? Бургер ли? Айде! Датски котлет. Това е за то, дето бълква. Котлета за него. Не мога повече. Анди, удри, това е томахавка. Това е оръжие от Fortnite, бе, брат. Това е томахавк стейк. Ето го и първото суши комбо, обаче аз нямам търпение за лятното комбо на Хепи, а именно бич. Той идва, брат. Бич комбото. Бич комбото идва с чадърчетата, човек. Тук. Брат, погледни. Това изглежда с едно някакъв плащ тук. Пясък, има чадърчета. Гледай колко е яко. Дай го гръмнем това комбо. Мале сандвич тук с карида. Леле. Абе, защо? Мале, всичко тук е уникално вече. Какви са тези чадърчета? Това е суши плаш. Мотор има пясък се едно, бе. Да, бе. Идва още храна, Анди, поемия.
Какво това? О, ето го любимото ми суши с манго! Това е, какво беше? Парадайс, манго парадайс. Манго парадайс. Аз не мога повече. И аз. И аз. Човек, гледай това, брат. Не става така, просто не става. Не може повече. Няма къде, брат. Мисля, че след като поръчахме цялото лятно меню, затрупахме тия 4 маси, изненадахме Хепи, а те ни изненадаха нас, че изпълниха поръчката. Сега е време за финалната ни поръчка, а именно да си поръчаме приятели! Приятели, помощ от приятели. Ето, бутойна. Дайте, момчета, натискайте. Гледна часовник. Чакай, майко, ма то още храна ли? А, не е за нас, добре. За съседната нас. За съседните приятели. Как да ви помогна? Ами, тук Анди, да. Чувстваме се самотни и няма вече място в стомахчетата и трябват ни приятели. Пък не искаме да разхищаваме тази храна, искаме да я споделим с някой. Веднага ще ви доведа правилник. Искаме да си поръчаме помощ от приятели. Искаме целият хепи отбор. Искаме всички тук да бъдем хепи. Веднага. Yes! Ей, дай да съберем столчета. Накрая на това видео, както виждате, ще се запознаем с нови приятели, ще си имаме приятели. Искаме всички в хеп. Брат, какво правиш? Това да не е градския. Ето нашите приятели пристигнаха. Айде. Ами, приятели, завършваме това видео тук. Супер хепи сме всички от нас. Чао!